Четирима футболисти се включиха към основната група на Верея на тренировката на тима в турският курорт Уара. Илия Мунин, Владимир Зафиров, Георги Андонов и Осман Балде взеха участие в единственото за днес занимание на тима. Четиримата пропуснаха контролата с румънския Конкордия на 25 януари. Андонов се възстановяваше от вирус, докато Зафиров, Балде и Муни не бяха рискувани от тренерския щаб срещу румънците заради леки травми. В събота Вере играе третата си контрол в Турция от 15 часа и 30 минути срещу казахстанския елитен Тобол.